Около 5000 специалисти по здравни грижи излязоха на протест навръх професионалния си празник, 12 май, датата на която е родена великата, една от най-великите жени в света, в историята, Флоренс Найтингейл, основоположник на медицинската грижа. За съжаление обаче празника, както казваме, мина по знака на протестите. Основните проблеми пред съсловието са ниското заплащане и недостига на кадри. Повече за протеста на медицинските сестри, за техните искания ще разберем в следващите минути от госпожа Райна Бояджиева, която е председател на регионалната колегия на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи във Варна. Добро утро, госпожо Бояджиева. Добро утро на вас и на вашата аудитория. Започнем с протеста. Как премина София в събота? Преди да кажа за протеста, позволете ми да честитя празника на всички колеги, които работят по направление здравни грижи, да им пожелая преди всичко здраве за тях и техните семейства, да имат силите да устояват на трудностите и проблемите, които стоят пред нас в здравеопазването и да носят с гордост духа на професията си и призванието на милосърдие и всеотдайност. Нека сърцата им да продължават да бъдат чисти и да носят, както каза, гордостта на професията си. За съжаление обаче проблеми съпътстват тази професия в днешно време. Да, за съжаление проблеми. Решихме на Национален съвет 12 май, Международен ден на сестринството, да го честваме именно по този начин, чрез протестен митинг, който се проведе в София, точно на върх празника. Протеста премина, бих казала, мирно, но не тихо. Беше перфектно организиран с съответната охрана и всичко необходимо за протеста. Протеста беше подкрепен от много пациентски организации. Беше подкрепен и от Федерацията на синдикатите в здравеопазването, в лицето на КНСП и Подкрепа. Беше подкрепен и от Български лекарски съюз, в лицето на заместник-председателя на Лекарския съюз и главния секретар. Имахме подкрепа и на много граждани, близки на пациенти, пациенти. И въобще площад независимост побеля и завря от белите престилки, които носихме. Реакция? Всъщност има вече такава на премиера Борисов, който каза, че не може всеки, който иска пари, да застава под прозорците на Министерски съвет. Въпросът му беше в събота ли милите, така се обърна премиера Борисов. Как ще коментирате това изказване? И каза всъщност, че това не зависи от него, в крайна сметка, от Министерството и отговорните институции. Според вас как да коментираме едно подобно изказване? Когато... Не е ли обидно това? Това е... Естествено, че е обидно. Когато 28 колеги, 5000 човека събрани на площада, да, под прозорците на Министерски съвет. Естествено, няма да отидем пред Панчарело да протестираме. Ще протестираме там, където трябва да протестираме. Ако трябва да коментирам дума по дума изказването на господин премиера, първо това обращение милите, може би като на милосърдни сестри ли го направи или като някаква милост към нас. Не, господин премиер, ние не търсим милост от никого и ние искаме и търсим достойно нашите искания да бъдат уважени. Другото, което така дума по дума, ако трябва да коментирам, това е, че ако всеки тръгне да иска пари, първо ние не сме всеки. Ние сме четвъртото образователно направление в медицината и не мога да ни наричат всеки, защото без нас здравеопазването не може да функционира. Не може да функционира пълноценно. И още повече, ако всеки започне да иска пари, ще счупи държавата. Не можем да счупим държавата, по-скоро чупите държавата ви, тези, които имат нехайно отношение към цялото здравеопазване, към цялата система у нас. Защото едно такова нехайно отношение към толкова деликатна и консервативна система, каквато е здравеопазването, естествено, че може да подкопае държавността. Не се ли получава едно прехвърляне на топката? Ето премиера казва, има си отговорни институции, ние даваме 5 милиарда 5 милиарда лева на бюджет. Те трябва да го разпределят. Обаче в следващия момент министъра на здравеопазването казва, това не зависи от нас, зависи от печалбите, които болниците генерират. В интерес на истината, министъра на здравеопазването не е работодател на нашите работодатели.
Действителност, това, което направи той и изпълни, което даде като обещание, е да създаде модел за финансиране управлението, за финансиране на лечебни заведения, но с държавно участие или 50% държавно участие. Да, имаше такъв нормотворчески напън, би го нарекла, защото той се отнася само към държавните лечебни заведения или тези, които са 50%. Не се отнася към общинските лечебни заведения. Там действително всичко е в ръцете на работодателя, на управителя, който трябва да разпредели ресурса, трябва да разпредели средствата и да предвиди вече разходите, за да могат да се предвидят и възнагражденията, които да са достойни за колегите. За съжаление, общинските лечебни заведения, които сключват колективните трудови договори, не ги изпълняват напълно. Да, някои лечебни заведения осигуриха 700 лева началната заплата, каквато е колективен трудов договор, но пък не се съобразиха с допълнителните възнаграждения, които трябваше да дадат по този колективен договор, съобразно квалификацията, съобразно притежаването на сертификат, съобразно опитът на колегата. Така че от тази гледна точка става едно прехвърляне на топка. Премиера дал 5 милиарда лева на Министерството и на НЗОК. Да не говорим, че НЗОК въобще пък не го интересува нашите дейности, защото ние не сме страна по договаряне с НЗОК. Тоест, ние не можем да сключваме договор с НЗОК. И НЗОК не заплаща директно нашите дейности. По-скоро индиректно. Демек, ние сме на подаянието на началници на клиники, на ръководителите, какво ще прехвърлят към нас. Много сложна, заплетена ситуация става наистина в момента. Какво очаквате, госпожо Бойджи, от тук нататък? Очакваме да внесем, всъщност днес внасяме декларацията, да, която сме представили на протеста. Тя беше представена от председателя на етичната комисия на асоциацията ни. Ще бъде представено в Министерството на здравеопазването. Като така искания, които мога набързо да изброя, първо това е политическа сигурност и създаване на един здравен стандарт, който да регулира нашите дейности. Да регулира и да контролира дейностите, естествено, да регулира броя на специалистите по здравни грижи, които работят в съответните лечебни заведения, в детските градини, в детските ясли, в домовете за възрастни хора, спрямо броя на пациентите, а не спрямо броя на лекарите, както досега, нали, съществуваше този небивал стандарт. Освен това, искаме диференцирано заплащане, искаме да се промени наистина модела на финансиране, така че заплащането на нашия труд да бъде достойно и естествено да се осигурят условия за кариерно развитие, за продължаващо обучение, което е задължително при нас. Това обучение, за да могат младите кадри. Така ли, че министъра определя в две направления нашите проблеми и това са липсата на кадри и ниското възнаграждение. Липсата на кадри идва от емиграцията на колегите и от демографски проблеми. Застаряването в нашето съсловие е огромен проблем. Може би над 40% от колегите, които работят в системата, са на възраст пенсионна и предпенсионна възраст. Емиграцията, какво да я коментирам? Имаше един период, в който беше станало модно вече колегите да заминават да работят в чужбина. Защото България е щедра страна. Превърнала се в безскрупулен донор на специалисти като нас. Високо образовани, защото в цяла Европа нашите специалисти са най-търсени точно поради високото образование, което ни дават в медицинските университети. И поради тази причина колегите напускат, за да търсят по-добри условия на труд. Но тук пак идва ролята на държавата. Защо държавата не регулира този процес на напускане, на това своеволно напускане? Защо без никакви пречки и регулации наистина се случва това при условие, че тя почти ни е подарила това образование, за да можем да се грижим за гражданите на нашата държава. И в един момент няма никаква регулация на излизане в чужбина. Точно за
по тази тема, сега ще ви цитирам и думи на министъра Ананиев. Броя на сестрите, той е малък, защото се разпределя на много голям брой лечебни заведения. Тоест, няма проблем с броя на сестрите, по-скоро лечебните заведения са много. Със сигурност може да е прав, но не мога да кажа, че са много лечебните заведения. Дори сега в последно време станахме свидетели как се закриват клиники и цели отделения, дори и болници поради липса на медицински сестри. Ето сега Ловешката болница, Ловешката протести се дигнаха и те. Точно поради тази причина. Пък и сега в момента е публикуван проекта на Националната здравна карта, чиято цел е да осигури такава здравна мрежа, че да се адаптира към потребностите на населението, така че всеки български гражданин да може да има равностоен достъп до медицински и здравни грижи. Къде е този равностоен достъп? Равностоен достъп може да има до лекари, специалисти, но до нас няма как да има равностоен достъп, защото един гражданин, който е здравно осигурен и си плаща здравните осигуровки, ако трябва да поиска от нас услуга, която е извън болнична и която, както сега създадахме самостоятелни звена за сестрински и акушерска грижа, той не може да се възползва от тази услуга по здравна каса, защото ние нямаме договорено с здравната каса. Това е също нещо, на което трябва да се обърне внимание, със сигурност. Задължително. Това бяха и ни от исканията ни. Аз дори избрах точно този плакат на нашата група от Варна, да бъдат финансирани нашите дейности, да бъдат финансирани от здравната каса. Да. Друга символика по време на протеста, това, което видяхме, бяха куфарите. Точно за това, което говорихме, че емиграцията. Да, младите кадри да, имаше куфар, тръгвам си, раздаваха се билети самолетни, които всеки така си беше сложил в джобчето. Кого заплашим? Ние аз питам, кого плашим? Ние плашим българските граждани, в никакъв случай не плашиме политиците и държавниците. А тези, това които отговарят в крайна сметка? Ние всъщност, наистина по този начин можем да стреснем само хората, от които зависят от нас. Но е заплетена наистина, пак да кажем си. Всъщност разполагате ли си информация колко от новозавършилите медицински сестри, млади кадри, дезертират в чужбина? Разполагам с такава информация, защото всеки, който желае да замине да работи в чужбина, трябва първо да мине през асоциацията, да му се подпише едно удостоверение и след това вече да се насочи към Министерството на здравеопазването, където му дават възможността да замине. Като процент имаше една година, както казах, която наистина стана поток от мигранти за чужбина, но в последно време сякаш намаля тази тенденция, като наистина трябва да се включат всякакви управленски, образователни, всякакви мерки да се спре тенденцията, защото е страшно. Съвсем наскоро разговарях и с колега, която работи в болница, миналата година завършила, и която напуска поради ред причини, не желая да работи в системата. Това е млад кадър, млад специалист, обучен. Много се говореше и преди, че този талант се пропилява в крайна сметка, защото като замине за чужбина, там са повече като вълногледачки и така нататък. Ами разбира се, те там много да малко колеги работят по компетенциите си. Да. Или ако влязат в здравната им система, те ще бъдат на едно по-ниско ниво, което е много жалко. Това са наистина образовани хора. Готови ли сте на компромиси, да речем? Винаги ми го задавате този въпрос. Както виждате, не сме готови на компромиси и ние ще продължаваме да се борим. Доказахме, че можем да устояваме исканията и да ви кажа, действително имаше ефект от протеста. Ефектът от протеста беше този, че показахме на цялата общественост и държавност, че ние съществуваме, че можем да се обединим. Сега бяхме 5000, до година ще сме 10 000, и само си представете как, ако за 15 минути системата се обезкърви от към медицински сестри, акушерки и лаборанти, какъв хаос ще настане. 15 минути се представете. Цялата здравност. Пълен блокаж. Защото дори в една извънболнична помощ, ако медицинската сестра 15 минути липсва от кабинета, настава някакъв хаос. Лекарът започва да търси, да вика къде ми е сестрата. Екипна е нашата работа. Не можем един без друг. Лекарите не могат без нас. Ние сме продължението на оздравителния процес.
С какви трудности се сблъсква една медицинска сестра в ежедневието си? Натовареност със сигурност, може би. Много трудности. Първо това, че наистина заплащането и възнагражденията са много ниски, да. А колегите имат по 1-2 заема, които трябва да изплащат. Някои колеги, да не говорим, че живеят сами и отглеждат децата си сами. От това по-велика трудност няма. Няма как да се изплащат. Представете си да се разболее някой член от семейството, грижите, как могат да се отдават и за пациентите, и за семейството да мислим. Това, че работим на по 2-3-4 места, само и само да поддържаме някакъв си от една страна системата, от друга страна да се осигуряваме някакви така достойни доходи, които да ни позволяват да си покриваме ние разходите. Много са трудностите. Аз съм говорила на тази тема много дори и ако вземеме предвид отпуските, които трябва да ползваме, не че ги ползваме в пълния размер, но колегите не почиват качествено така, както трябва да се почива. Повечето почиват вкъщи, по домовете, други въобще не почиват, защото имат ангажимент към другата работа. Огромна натовареност. Натовареността е огромна и отговорностите са огромни. На протеста се видяха наистина едни много мотивирани хора, но уморени лица. Изключително уморени лица. Но не уморени от това да се борим, а уморени от това, че системата се опитва да ни смачка, но няма да успее, естествено. Оптимистични думи, така като за финал, че няма да успее да ви смачка системата. Готови ли сте за още протестни действия, ако няма реакция в най-близко бъдеще? Да, готови сме. Имаше дори и такава мотивация, че сме готови на стачка, независимо, че ние сме полагали клетва и нямаме право на стачни действия. Но по всякакъв ефективен начин ще се включим като протестни действия. Предвид ситуацията. Предвид ситуацията. И се надявам министър-председателя да помисли за изказването си. И бих искала да го предизвикам да направи изказване от гледна точка не на длъжността си, а от гледна точка на пациент. Ако той пациент и се намира в лечебно заведение, не дай си Боже, както всеки един от нас е потенциален пациент, поглеждайки в очите на медицинската сестра, дали би казал миличката, ти ли ще дойдеш да протестираш под прозорците в съботно време, когато няма никой и такива неща. Аз ви благодаря за това гостуване, госпожо Бонджева. Желая ви успех. Дано наистина проблемите бъдат разрешени. Много са те, това, което виждаме и разбираме. Дано бъдат удовлетворени вашите искания, защото вашата професия е изключително достойна и заслужава едно достойно заплащане. Благодаря ви много.